Ето, че моментът дойде. Моментът да разкажа цялата история с всички детайли. Аз съм Стефи и ще ти покажа как щастието е възможно, въпреки окъра и тревожността. Казвам се Стефания, но можеш да ми казваш Стефи. На 34 години съм и още преди 21 години ми откриха Хашимото и хипотиреоидизъм. Живея с понижена функция на щитовидната жлеза повече от 2 десетилетия. Но по-страшното настъпи, когато отключих тежко обсесивно-компулсивно разстройство с страх от замърсяване. Това сложи край на живота ми такъв, какъвто го познавам. Трябваше да изминат 10 години, за да започна да намирам своя път към свободата от обсесивно-компулсивното разстройство, от ритуалите, но най-вече своя път към себе си. Защото това, което бях преди окъра, не бях аз, но ми отне много време, за да го разбера. Ако искаш да научиш моята история за живот с Хашимото, обсесивно-компулсивно разстройство и тревожност и как успях да бъда щастлива и пълноценна, въпреки всички тези диагнози, последвай ме, защото предстои да споделя всичко, което научих за последните 10 години.